Здравейте и много поздрави от Хановер! Много се радваме, че днес имахме специални гости от София, Плиска, Велико Търново, Преслав и научихме много заедно с децата на българското училище в Хановер, БГ Банда Патиланци, както и с гости от различни възрасти относно историята на България, относно нови открития за историята в нашите земи през последните 1320 години или 40 междувременно. Беше много интересно да направим тази екскурзия назад и се радваме много, ако има и в бъдеще подобни инициативи, защото установихме всички, които сме били и в българско училище, че има много нови открития и разбирания за значението на старите български царства и тяхното значение за съвременна България. Благодаря много и продължавайте се в този дух! Здравейте! Днеска в Българското народно училище дойдоха хора от Свети Кирил Методий в училището им от Дортмунд. Те дойдоха и ни разказаха за 5 столици на България. Но много ме хареса, че хората се ангажираха за това и да дойдат чак от Дортмунд до тук да ни разкажат в Бремен за нашата минала история. Аз научих, че градовете в историята, в миналото, че тия градове всички в България са конкурирали с Константинопол за културата и колко добре им изглежда града. И много ви благодаря, че дойдохте в Бремен. И ще ми хареса да дойдете пак. Здравейте! Днес присъствахме на едно събитие, което беше много добро, интересно и ни върна дори в ученическите години, свързано с историята и столицата на България. Това само може да ни радва и се надяваме и в бъдеще да се случват такива събития за българите, които сме в чужбина и по някакъв начин това ни докосва. Благодарим на организаторите! Здравейте, ние сме семейство Боневи. Малко спонтанно решихме да присъстваме. Изненадана съм, че такава добра организация беше направена и съжалявам, че не са достатъчно представителите на Хановер. Добър ден, ние сме Майя и Яйо. И щастливи сме, че ние продължаваме тази инициатива тук в Хановер и сме организатори на Българското училище БГ Банда Патиланци. Благодарим за увлекателния разказ в историята на България, за информацията, интересните факти, които не сме знаели до сега. Желаем всичко добро, до светли бъдеще и до нови срещи!